15 години и над 55 кг смилянски фасул. Това беше необходимо, за да бъде завършено гигантското пано от фасулеви зърна в етнографската сбирка на Смолянското село Смилян. То кандидатства за рекорд на Гинес, а последното 23 045 зърно залепи лично президента Трумен Радев. С на обстоятелствата, но добро такова, с оглед на нашите нужди от рекламиране на кандидатурата за Рекорд за Гинес. Случи се така, че последната половинка в Сулево Зърно е поставена в събота, 28. -ми август 2021 година от президента на Република България господин Румен Радев по време на посещението му в читалището и етнографската сбирка. Първото зърно е поставено през далечната 2006 година от доктор Петър Фиданов, тогава областен управител на Смолян. Идеята за паното е на тогавашния кмет на Смилян Съфедин Чикуртев и инициативна група, а дизайнът на изображенията върху канавата е на местния художник и дърворезбар Илко Велинов. На паното са изобразени знак Символи от бита и забележителностите на Смилян, часовниковата кула, чанове, рекарда. И разбира се, фасулевото растение, с което селото стана известно по цял свят. А кандидатурата за рекорд на Гинес не е просто за големината на паното. Идеята не е просто а, за размер на паното, нито за най-много килограми вложени фасул при неговата изработка, а за най-голям брой уникални участници, включили се в направата му. Тоест, всяка половинка фусулево зърно на това пано е залепена от различен човек. До вписването на рекорда има още няколко стъпки. ни да почистим най-горната част от остатъците от лепило, след това да консервираме паното с епоксидна смола, за да можем да го запазим за напред, за дълги години за напред, след което входираме кандидатурата. Имаме един месец по техен регламент да популяризираме кандидатурата си. Накрая представител на ГИНА следва да потвърди рекорда или да откаже вписване. А ние пожелаваме успех на Смилян.